Първото българско килийно училище в някогашната Мелнишка околия отваря врати преди 160 години в село Горна Рибница, което се намира на територията на днешната община Струмяни. Сега в селото са останали 15-ти жители и само паметна плоча, поставена до входа на черквата, напомня, че някога именно тук е запалена първата искра на знанието в този район. Макар и за един ден обаче, селото отново се оживи с детска глъч, а малкото селски улички се изпълниха с млади хора, както е било някога. Това стана на 24 май, денят на българската просвета и култура и на славянската писменост. Ден, в който общинската управа на Струмяни бе решила да отбележи годишнината от създаването на местното школо. За празника се стекоха бивши и настоящи учители и читалищни дейци от общината, както и ученици от село Микрево. Именно край килийното школо, превърнало се в светиня за община Струмяни, кметът Валентин Чиликов награди изявените учители от общината. Децата от Микрево пък с песните си огласиха околността и с мълчания училищен двор, в който не са звучали детски песни от 1964 година, когато е затворено училището, сякаш за да събудят у малцината местни жители спомените от миналото. Че селото е възникнало в началото на 18 век и първите негови заселници са Ангел, Иван и Христо Бугаринови, които са дошли от Дупница, след като са убили местния бей. Заедно с тях идват от Горно Джумайско фамилията Панкови и конарци от Струмица. И тъй като селото се намира в северните поли на Малешевския Балкан, то е най-високото село в бившата Цапаревска и сегашната Струмянска община. Първенците, които са били на селото, стигат до заключение, че единственото спасение за да се подобри живота на населението, което е живело в Малешевския Балкан и специално в Горна Рибница, е да се открие школа. Решават да открият такова училище, като натоварат Яне Граматиков, който е бил образован човек в Горна Рибница, да наеме учител и наема такъв от Дебър. Атанасий от Дебър, който бил спазарен от първенците на селото за 600 турски гроша и прехраната и спането в Горна Рибница. Това става през 1927 година. За начало на новобългарското килийно училище в Горна Рибница тук приемат обаче 1844. Тогава то започва своята дейност във воденица край селото, за да не може да го открие турския аскер. Учител е Димитър Попикономов. Той дошъл в Горна Рибница от Берово, бягайки от тамошните турци и обяснявал на местните хора, че за да се освободят от османско иго, много важно е първо да се ограмотят. През 1860 година, когато е построена църквата Свети Атанасий, за училището е отредено помещение до храма, което е запазено и сега. Желанието на местните хора и на общинската управа е да реставрират килийното школо, както е изглеждало някога. За това ще им помогне и описанието на училището в романа «Будителят», в който е описан животът в този край. Книгата е издадена през 1937 година, а най автор е Серафим Сърбов, внук на Димитър Попикономов. Thank you.
Останалите малци на постоянни жители обичат да се връщат към богатата история на селото. Заговорят ли за настоящето и за ежедневието си обаче, в гласа им се прокрадва тъга. Лекар идва ли тука? Да ви кажа, въобще не идва. От колко време не идва лекар в селото? Селото идва кога реши той. Последно кога е идвал? Последно не мога да ти кажа. Преди колко време, горе-долу? Преди есента ли беше, не мога да спомня. И като имате проблеми със здравето, как се оправяте? Ами... Врати ме на децата, апчета докарват и се лекуват. Зимно време особено е много, много трудно. Ставате затворени тук си. Като навърне много снег, не може ни децата да дойдат, искат и двойно не може да дойдат. Така си стоите тук затворени, докато не се стопи снега? Да, така съм. Иначе друг проблем вече няма. Ни живява не е вече всичко, защото народа избега вече минимум. Все едно тук не живеем вече. Малко хора, 16 души, това е само да заблуждаваме управлението. Вечер събирате ли се на приказка така? Не, не. Няма ни. Къщи си се затварят. Къщи. Като затворници. Ама че да с кой ти се събираш? Всека каща по двамина старци. Няма с кой да се събирам. Това е най-трудното. Или гледаш децата като дойдат, всичко ти е весело. Няма ни. И ти е весело. Един от най-колоритните местни хора е бай Борис Ковача, който от около 40 години изпълнява и ролята на заболекар в селото. Изработил си и специални клещи, които по думите му са досущ като заболекарските. Тънкостите на ваденето научил от някогашния налбантин в Горна Рибница дядо Траян. Първият пациент на бай Борис била съпругата му. Е, опойка нещо, слагаш ли им? Ратийката, опойката. По една чашка, или? Най-ми така на забо сложи. Пини, она некоя плюва, кога не пие. Като аз си пину, па си я пиена. Па си я гъта, за се кръв, що ти правиш? Оплаквания имал ли си от пациенти след това? Нищо е немало до сега и няма да имам. Няма рекламация. И няма проблем. При мене няма такива проблем. Парсета ти ли скопа, що да е? А, сега бабичката закасала инжекции, тук бие и доктор. Викам, дай бе да гледам, аз ще я бие инжекцията. Пробваш ли? Бил ли си? Пробвал ли си? Ами ка не са на парсета, си слагам инжекции, какво? Значи готов си и с това да се захванеш? Що мога да се захватам? Що го ви да го правя? Хората идват ли да ти поръчват по нещо? Какво правиш сега в последно време? Какви поръчки имаш? То се освободия хората от всичко. Никой не оре, никой не чини. Но за мен си обслугвам и като дое човек, плугът ти му направам. Ами правя плуг, правя коне, че подковам. Мотиката ти му направам, копач ти му направам, всичко си правя. Нали? И аз съм си професионалист. Thank you.
тъй като носталгията по селото е много голяма, на такъв като мен родолюбец, съм написал една песен. Жална песен ще пея за наше родно село и дребни сълзи ще лея за герой паднали смело. Горна Рибница, село натъжено, защо си толкова снажалено? Дали са ти къщи сринати или ти са селяни поминати? Защо ме питаш съдба проклета, защо си толкова зла? И с времената съдба проклета ти всичко си отнела. Така е в Горна Рибница. Сред настоящето и спомените, и носталгията по миналото.